Възможно Facebook 7 аз съм Юрко да си видите, това е по-трудно в този клип. Ще ви покажа, че организирам турнир по FIFA 10. Срок за записване 5 април, тегляне на противници, 5 април до 12 часа. Започваме на 10 април с мачовете на гледа клип с мен. Пишете в коментарите дали да давам линк в Mediafire за този документ за тези, които забравят, тези, които искат. Все пак може да сложим, ако пишете в коментарите. Ще напиша един коментар и колкото повече харесвания има толкова. Събрали на 20 харесвания, ще сложа линк за него. И тук, значи, отговорите с това. Аз ще играя за Барселона. Реал Мадрид, мисля, че взет и още някой, но ще видим, когато всички се напишат. Не мога да казвам все още. Така, значи, няма да бъдат теглени така, както... така, както ми падне, както харесвам. Друг начин, а сега ще се свалям дори, понеже... Не си подесна и мама. Просто. Така, значи, и искам да ви кажа, че вече имам мое радио. Ето го и него тук. Много място не взема приятелите, много голямо името. Ето това е. Официалния сайт тук. Значи ето тук радио го отвъсна живо. Ако не го чуете тук, значи ето тук има линк. И тук за Vbox има линк. А ако не го чуете, и ако си гледам с не го чуете, направо цъкнете тук и изчакайте малко. И ето го радиото, тук пускате, ето тук май нещо излизаше, но не знам. Да, просто тук исках да сложа нещо, но просто написах. Да, това беше в мен. Дано ви е харесал този клип. И помнете, че в този клип ще напиша коментар. Искате ли линк? Колко повече харесвания има. Може би ще сложи линк. Ако събере на 20 харесвания, ще кажа. Тогава ще сложи линк за текстовия документ. И да, тези, които много да го запълнат. След това ще дам линк за мачовете, кой срещу кой, кога вие ще играете. И там играчите с кои отбори са. Да, в този текстови документ ще дам... В този текстови документ ще записвам от кой отбор е. Значи Барселона и Реал Мадрид са заети със сигурност. Да, сега ще дори ще попълня. Аз съм... да, тук. Беше тук. Значи остават още 10 свободни места. И те са Англия, България, Манчестър Юнайтед, Манчестър Сити, Сток Сити, Ювентус, Валенсия, Австралия, Германия, Русия. Това са останалите. Значи те са ги заедени. Значи за тях няма да слагам линк. Ще направя клипите, докато тегна с моят приятел. И... както вече ви казах, няма да го повтарям пак. Много имах въпросът, който го бях казал как се снима с някой друг. Как най-лесно да снимам екрана, имах такъв не помня кой път е беше, но някой ми пише. Не знам. Значи, да, ето как се снимаше, най-лесно с някой друг. Ето тук имате снима екрана, цъкате го, ето. Това беше най-добре, да се този епизод, ай чу.